Светла ден продължава. Борис Бонев е тук при мен. Директно го анонсирам за вас, уважаеми зрители. Ще скипнем тази част, ще пропуснем, хайде да не дразни хората с тези чуждици от обобщението от вчера от Столичния общински съвет. Равносметката е следната. За пореден път председател този общински съвет няма. Така е. Защо? Оттеглихте кандидатурата си. Вижте, ние направихме, мисля, че една доста така добра преценка, че за трети път да повтаряме едно и също нещо, като знаем, че ще се доведе до същия резултат, няма абсолютно никакъв смисъл. Истината е, че през последните три седмици нашата група направи всички според нас демократични, принципни, отворени и публични усилия, за да намери мнозинство, за да има избор на председател. Най-важното да се разберем за политиките и за приоритетите, които трябва да бъдат направени в София през следващите месеци и години. И всъщност разговорите с другите партии бяха доста конструктивни. Какво поне стана тези, които на тези партии? Спомням тези, които се появиха на тези разговори. Преди да ни гостувате вие сега, направихме един формат от почти всички, щях да кажа парламентарни, не са парламентарни, а групите в Столичния общински съвет. И всъщност ваш представител от Продължаваме промяната Демократична България Спаси София заяви тогава, започваме следващата седмица след първия фалстарт за избор на председател, срещи с различните групи. Какво се случи? С всички ли разговаряхте? ГЕРБ тогава, господин Боршош, казвам, ние пока все още не сме получавали, те не искат нашата подкрепа. Какво се случи? Така, много неща се случиха, но най-важното е, че всички партии получиха покани за срещи. Всъщност, три покани за срещи, защото ние направихме три опита да се проведат подобен тип разговори. Част от партиите се отзоваха, например БСП, Възраждане, Синя София, но ГЕРБ категорично отказаха, независимо от формата, по който им беше отправена поканата. Всъщност, ето един призив към вас и към журналистите правя. Направете анализ на тяхното поведение през последните три седмици и през всичките катарзиси и обръщания на палачинката, през които то мина. Защото отначало те не искаха да бъдат канени. Бяха обидени после, че не сме ги поканили. После бяха обидени за начина, по който сме ги поканили. После бяха недоволни за формата, по който сме избрали. Накрая бяха недоволни за темите, които сме предложили да се говори. Което показва само едно единствено нещо. Тези хора нямат никакво намерение да бъдат конструктивни и да дадат възможност Столичният общински съвет да заработи, ерго да започнат да се гласуват докладите, които решават проблемите на София. Тяхната единствена цел, дълбоко огорчени от шамара, който софианци им удариха с резултатите на изборите, е да саботират сегашното управление, да удрят тръчната спирачка на София, не случайно използвам именно тяхната терминология срещу тях, да удрят тръчната спирачка на София и да саботират управлението на града. Сега, господин Бонев, да изчистим и още един момент, защото от ГЕРБ казаха, че вие заявявате директно и публично, че не искате тяхната подкрепа, същевременно се надявате на такава, за да заработи Столичния общински съвет и вие като председател също да вземете този пост, тъй като имахте кандидатура, която вече е оттеглена, но тогава бяхте кандидат. Много ясно заявихме, искахте че ние ли не тази искаме подкрепа или не? Ние няма да преговаряме с ГЕРБ за съвместно управление и коалиция. Това е наша абсолютно. Това е различно твърда обаче от това, което аз ви питам. Очаквахте ли, искахте веднага ли подкрепа? Нека да довърша. Изрично казахме и сме последователни, че няма да водим разговори с ГЕРБ за съвместно управление и коалиция. Но поканихме абсолютно всички да водим разговори по политики, защото в крайна сметка аз много добре съзнавам как работи Общинския съвет, бил съм част от него. Всъщност една немалка част от докладите, от предложенията, от решенията винаги са се гласували от всички политически сили, независимо от техните идеологически или друг тип различия. Тоест тук целта беше да оставим на страна изключително тежките различия, които имаме с ГЕРБ по отношение на начин на управление, по отношение на морал на водене на политика и да видим все пак по същество темите, конкретните, кои съвпадат и кои не, и да видим дали е възможно, ако ние предложим нещо, което има и в тяхната програма, те да го подкрепят, и обратното. Ако те има нещо, което е в нашата програма, но те го предложат, ние да го подкрепим. Те дори не дойдоха на тези разговори. Разсъждавам чисто в житейската гледна точка. Като казвам и за нашите зрители, казвам го и на вас, по никакъв начин не защитавам нито една, нито друга политическа формация. Ако обаче застанем сега един, както сме един срещу друг, и вие ми кажете, аз не искам вашата подкрепа, обаче предстои гласуване, аз ще си кажа, ама той не иска моята подкрепа, господин Бонев, аз няма да гласувам за него. И тук се чудя дали оценявате като в някаква степен грешка първоначалното си изявление, ако то беше
с повече детайли, с по-голямо обяснение, нещата щяха да изглеждат по друг начин. Тоест малко по-хрисимо да се тръгне в разговорите, защото все пак трябва да заработи Общинския съвет. Вижте, през последния мандат... Не на цената за коалициите, така, разбира през се. През последния мандат аз много ясно доказах, че въпреки, че ГЕРБ са мой основен опонент и наш основен опонент, можем да работим заедно, когато става въпрос за добри политики, свързани с София. Така че те не могат в нито една секунда да кажат, че аз съм бил деструктивен. Тоест, аргумента, или съм той не иска нашата подкрепа, по-скоро... и ние затова няма да гласуваме за него. За вас не е релевантен на ситуацията и вижте, на вашето поведение. Аз по-скоро, ако има някой, който мога да разбера в позицията им, това всъщност е точно ГЕРБ, защото как трудно мога да си представя те да подкрепят човека, който изваждаше най-големите им корупционни схеми на показ, човека, който критикуваше най-остро всеки един недък на тяхното 18-годишно управление, човека, който всъщност показваше пред обществото дефектите на управлението на ГЕРБ. Признавам си, и аз не бих очаквал тези хора така лесно да преглътнат факта, че техният основен опонент сега е в съвсем различна позиция. Тоест, за вас има нещо повече от аргумента им, той не иска нашата подкрепа. При тях да. При другите, за съжаление, там вече не мога все още да разбера какви биха били причините да не можем да постигнем съгласие. Защото, отново, ако последим изказванията на всички политически сили, те ясно казаха, личността не е проблем. Между другото, вчера точно това стана ясно още по един категоричен начин. А кое е проблем тогава, питам аз? Само да довърша. Да. Вчера стана ясно това по категоричен начин отново, защото ние не издигнахме кандидат, за да покажем и по-скоро да дадем възможност на останалите 38 общински съветници, т.е. предостатъчно за избор на председател, да си изберат председател, след като два пъти и на разговорите, три пъти на разговорите, те не даваха сигнали защо и при какви обстоятелства биха ни подкрепили. Добре, щом няма да ни подкрепите, въпреки че сме най-голямата политическа сила в Общинския съвет и демократичният принцип изисква обикновено най-голямата сила да има и председател на Общинския съвет. Изберете вие. Пак не успяха. Напротив, 18 гласа бяха пуснати редовни за тези избори. По-малко отколкото на предишните. Тоест, е ясно, че моята личност очевидно не е проблем. Ясно е, че не е проблем откъде идва кандидатурата. Нещо друго е. И тук вече е въпросът. Какво е вашето предположение? Какво е другото нещо, което може аз да бъде? Аз по-скоро имам колебания и притеснения и много се надявам да не съм прав. Но би било много жалко, ако залогът за София са вътрешнопартийни проблеми и драми, борби между национално и местно ръководство, желание... За ГЕРБ ли говорите в случая, уточнете? Няма да уточнявам за кого говоря. Мисля, че валидно е за повече от една от групите. Желание за просто да прецакаш опонента на всяка цена, независимо от цената, която града ще плати за този тип безотговорно поведение. Жалко е, ако говорим за политическо его, а не говорим за гражданите на София. Много е жалко, да. Казано. Обаче, вие виждате ли някой да излиза с решение на ситуацията? Всички казват, и това е също много важно, най-голямата сила трябва да си понесе отговорността. Окей. Направихме три кръга преговори. Направихме ги в различни формати, за да може всеки да остане доволен, защото се имаше някакви недоволни хора. Направихме сравнение нашите експерти на програмите на всяка една от партиите, поне тези, които имат програма, за да видим кои са общите неща. Проведохме разговори точно по същество, тема по тема. Тоест, ние наположихме всички усилия, за да бъдем разбрах. Подкрепени. Според вас, вие никой от другите работата. Обаче, които имаше издигнати кандидати, защото това също се пропуска от медиите и в публичното пространство. Има още трима кандидати. Не, които го пропускаме три пъти тук. Не успява специално да съберат подкрепа. Специално в студиото ни е абсолютно така обявено кои са кандидатите от самите представители на групи в Столичния общински съвет. Те също три пъти не успяват да съберат подкрепа. Но те не получават подкрепа. Точно така. Те не успяха три пъти да съберат подкрепа. Не знам дали за четвърти път ще има смисъл да се кандидатират. Въпросът е, че другите партии не положиха никакви усилия, разбрах, за да съберат тезата, подкрепа за техните... Вие полагате усилия, обаче не виждате такива това от другата страна. Това понеже времето ни приключва, искам още няколко въпроса. Моля ви за блица отговори. Оттеглихте кандидатурата си. Какво означава това от тук нататък? Ще има нова кандидатура на друг човек от вашата група? Ние ясно заявихме, или... че за тези избори конкретно оттегляме моята кандидатура. На 7 декември какво ще решим, ще преценим с групата, но аз благодаря и на групата и на кмета Терзиев, че имам тяхната пълна подкрепа. Тоест, все още на масата стои вариант, в който издигате друг човек. На 7 декември ще разберем това. Дали ще имате кандидатура?
На масата в момента е моята кандидатура от страна на нашата група. Но дали ще вземем друго решение? Тя е оттеглена само за заседанието, което мина вчера. Това не е окончателно оттеглена и това много ясно го заявихме и по време на заседанието, и след което на брифинга пред журналистите. Просто дадохме шанс на това заседание всички останали да си изберат председател, след като не проявиха желание за конкретното заседание. Да, това е много важен детайл. От тук насетне, какво ще преценим да направим в рамките на следващите 7 дни, ние ще изпратим нови покани за разговори, ще се опитаме нов формат отново да помислим така, че отново някой да, там да са доволни останалите партии, да има смисъл от тези разговори, така че да се стигне до гласуване. Кандидатурата ви на практика не е оттеглена окончателно. В този мащабен смисъл. Вие стоите като кандидатура на вашата група, като председател. Аз имам подкрепата на групата и на кмета Терзиев. Защо настоявам да отговорите на този въпрос? Много спекулации излязоха през последните седмици, със сигурност са стигнали и до вас. Завъртя се името на професор Вили Лилков, между другото, като една възможна, според анализатори, компромисна фигура, която да консолидира около себе си подкрепата на мнозинството в Столичния общински съвет. Оттам пък дойде другата спекулация, че ако вие не станете пък председател на Общинския съвет, а групата ви реши да извади друг човек, а вие да се отдръпнете, вие може да влезете в един друг сценарий, да напуснете своята група, да влезете в опозиция, пък да се готвите за кметските избори след години. Как посрещате такива спекулации? Стигнали са до вас, убедена съм в това. Аз ги посрещам с усмивка, защото даже очаквах и малко по-драматичните сценарии тук да развиете, защото има и още по-драматични сценарии. Аз тези знам. Така, включително и вчера групата на ГЕРБ, която всъщност тя е истински разцепената група в конфликта между бившия председател на Общинския съвет и техния кандидат за кмет. Те се опитват през цялото време да вкарват клинове между мен и кмета господин Терзиев, между вътрешно в нашата група, между групата ни и кмета Терзиев. Всъщност ние сме изключително единни. Чул съм ги всичките тези спекулации. Те са напълно абсурдни. Господин Лилков, професор Лилков е безспорно авторитет в Общинския съвет, има опит. Но смятаме, че за председател на Общинския съвет трябва да бъде човек, да бъде избран човек, който е по-центристски, идеологически настроен, ако мога така да се изразя, за да може да има валенции към повече и в ляво, и в дясно. Професор Лилков, от името дори на формацията, в която той участва в Синя София, е ясно, че там няма как да има колаборативна работа, например, с по-левите представители. Да разбирам, че подкрепа към евентуална такава кандидатура, всичко го коментираме в сферата на хипотезите, няма да получи вашата подкрепа. Ами вижте, много е важно, когато се взема подобен пост, човека, който го заема, да има подкрепа първо и второ да се носи политическата отговорност. Честно да ви кажа, за мен би било малко странно и необяснимо от политическа логика как групи, които са спечелили няколко хиляди гласа, могат да вземат тази позиция, при положение, че най-голямата спечелила убедително, ние се дава тази възможност с почисто политически инат, за съжаление, така ми се струва. Тезата ви сигурна са ми нашите зрители. Последен въпрос и кратък отговор. Много критики се отнесохте и вие персонално в някакъв смисъл. Спаси София и новия кмет Васил Терзиев покрай снежното бедствие през уикенда. Справихте ли се по ваше мнение? Неминуемо и политически критики. Имаше нещо, което, честно казано, мен не ме очуди. Но вие критикувахте предишната власт. Винаги почти, когато имаше такива проблеми. Сега снежното бедствие си беше истинско бедствие и все пак обаче продължават да се виждат колони по улиците, паднани дървета и така нататък и така нататък. Щеше ми се да се справим доста по-добре, признавам го. Ние го написахме. Няколко са причините. Наистина беше снежно бедствие, 35 см сняг мокър върху твърде много листна маса заради топлото време, което изпочупи огромна част от клоните. 18 години липса на поддръжка на зелената система, и тук мога да вляза в много детайлно, понеже нямаме казахте време, бързо. За съжаление. Установихме, че има 19 договора. София е разделена на 19 зони с фирми, свързани с поддръжката на зелената система. Абсолютен хаос цари там. Има в един и същи район. Едната фирма отговаря за примерно дърветата, другата отговаря за зелените площи, трета фирма отговаря за градинките, четвърта отговаря за парковете. Това са външни фирми. И 19 зони са разпределени на външни фирми. Има едно общинско предприятие.
пълен хаос. Вие не може да си представите за какво става въпрос. Имаме обосновани съмнения за саботаж. Имаме доказателства, които съвсем скоро ще представим за лъжене по отношение на договорите. Освен да ги представите, ще ги предоставите ли на органите, ще, които да, както винаги сме правили. И само ще ви дам един пример. На тези фирми всичките за първите 11 месеца на годината са им дадени 17 милиона лева за поддръжка на зелената система. Наложена една единствена глоба от 15 000 лева. Ето как управляваше предишното управление. Ако някой си е мислил, че разграждани 18 години системи могат да бъдат управени и санирани за 3 седмици, съжалявам, подлъгали сме го. Но нашата амбиция, и това вече го доказвам, и може би това е една от причините да не заработва Общинския съвет, че всъщност нашата амбиция е да изкараме кирливите ризи на предишното управление, да покажем къде са били недъзите и да ги решим. За това ни трябва и Общинския съвет и може би това е една от причините той все още да не почне да работи. 7 декември чакаме тази дата, следващата седмица, когато да видим дали ще има развръзка на тази цялата сага. Надяваме се, дали протягаме ръка към всички. Председател на Столичния общински съвет. А вас ви очаквам отново, когато вече имате конкретните сигнали с данните. Изпращам ви наживо от студиото с данните, за да ги представим в нашето студио. Сигурна съм, че ще има публично Благодаря. Представяне. Ще Хубаво има, обаче, сигурност. Когато се говори за неверни твърдения и лъжи, да бъде така... Показвано. Не само показвано, а да бъдат предоставени тези сигнали и на органите, които винаги трябва да се ангажират. Ние имаме конкретно от Спаси София десетки сигнали към прокуратурата. Проблемът е, че голяма част от тях не сме извикани дори на разпит, за да обясним какво сме подали като сигнал. Така че имаме много работа и в правораздавателните органи. Благодаря ви. Успешен ден. А сега директно, уважаеми зрители, затова казвам,